Йой. Основна позиция камайте. Хаджме. Камайте основна позиция, прилична на боксова позиция. Основни удари са джаб, сторето, хук и главни удари с ръце, които сега ще ви представим. И джаб, сторето, хук и ъп. Съответно в комбинация само джаб, сторето. И еч, от място еч и съответно с още един удар. Комбинация джаб, сторето, хук, ъп. Хаджме еч. Две са бърка. Еч. И включваме четвърта комбинация. Общата с 4 удара хаджме еч. Виждате, това прилича много на бокс. Удари с крака основни. Кълен. Майкери. Хаджме. Еч.